Ботев е поет, публицист, издател на вестници, но едновременно с това и учител и бунтовник, което навярно прави изследванията за него извънредно предизвикателни, доколкото неминуемо трябва да дадат приоритет на едно или друго, да загърбят страни някои от сферите, в които е работил, творил и действал. Какво най-често се пропуска, когато се пише за Ботев? Когато мислим да пишем за Ботев, ние би трябвало в цялост да осмисляме неговото присъствие в българското общество в периода на късното възраждане. Така че пропуските в чисто професионален план на изследователи като Александър Бурмов, Димитър Страшимиров, Иван Онджиев на практика не липсват, но в по-съвременните интерпретации сякаш на любителите на историята са по-симпатични неговите революционни изяви, тъй като те са много ярки, много запомнящи се, както самия той казва, той сбъдва своята молитва и загива с оръжие в ръка в Балкана. Но вие сте прав всъщност, че дейността му като учител в няколко населени места, включително и в родния му Калофер, в Измайл, в Александрия, в Букурещ е бил също учител, е частично пренебрегвана. Дейността му като преводач на учебни книги, посветени на възможностите да се развива българското образование. Той е бил читалищен дец в читалището в Брила, включително и театрал. Това в Шумен да би било интересно и то е познато, но понякога го пренебрегваме. Той участва в една от пиесите на Добри Войников, поставена от брилската трупа в Букурещ и е посрещнат от публиката с акламации, защото е бил много красив млад мъж с излъчване и с присъствие на сцената, така че той е свързан и с нашето театрално дело. Как се променя и промисленето на личността на Ботев, ако тръгнем от Христо Ботев, опит за биография на Захари Стоянов и стигнем до публикациите от наши дни? Промяната е свързана с конкретизиране на детайли в неговата биография, с разширяване на изследователското поле на неговото литературно творчество, тъй като първите биографии, като Захари Стоянов и Димитър Страшимиров, се интересуват по-скоро от неговата политическа, обществена, публицистична дейност и по-късно следователите на българската литература вече се задълбочават върху изучаването на творчеството му и откриват, че в тези 20 стихотворения, в тези няколко стотин публицистични творби всъщност е закодирано знание и са създадени послания не само за съвременните тогавашните възрожденски българи, но и за цели поколения. Така че литературното му творчество сякаш е втория план, който ние обикновено делим от останалите дейности, за които казахме, но по същество за мен най-високата ценност на Ботев е, че той е абсолютно монолитен. Това, което е написано в майце си, той е свързано с факти от биографията му към първото либе. Баладата Хаджи Димитър, тя е и биографична, но в известен смисъл и автобиографична, защото той се преживява подвига на своя герой, въобразно провижда, както знаем, и собствената си съдба, така че всички тези неща са свързани и ние не можем да изследваме пътя на Ботевата чета, без да мислим за поезията на Ботев, за публицистиката, за писмата, които той отправя до съпругата си, за телеграмата до вестник журнал Дюженев, която написва също на 17 май, в която казва 200 български юнаци са тръгнали да умрат за свободата. Той го казва на 17 май, а когато вече телеграмата е публикувана в журнал Дюженев в началото на юни, това нещо се е случило. Тоест при него има и този елемент на провиждане за бъдещето, дори свързано с такива драматични събития. Винаги ми е правила впечатление конфликтността на Ботев и в естетическото, и в политическото поле. С еднаква лекота той създава дистанция с Пишурката, с Петко Славейков, Илия Блъсков, Каравелов. Това доколко е следствие на темперамент или характер и доколко пък е избрана стратегия на действие в литературата, журналистиката, революционното дело? Това е по-скоро нещо негово иманентно, което е част от тази цялостна личност. При Ботев няма поза. Ботев не е позор. Той казва и пише това, което мисли. Той работи с Каравелов, близък е, но когато за него Каравелов е недостатъчно революционен и когато Каравелов започва да се колебае след смъртта на Васил Левски в революционното дело, тогава започва конфронтация и то именно Ботев е този, който инициира тази конфронтация. Той се подиграва на Петко Славейков, най-значимия тогава и признат български
политически поет, както казахте. Работи с Добри Войников, но също му се присмива. Той си изработва тези стратегически крайности, в които попада, не толкова за да бъде интересен на публиката и на своите читатели, и на своите почитатели, колкото за да изрази себе си като една наистина крайна позиция на революционния разрез със старото. Той така го е чувствал и по този начин всъщност ги е мислил нещата. Забележително е как в новата българска литература след освобождението повечето генеалогии на модерността се извеждат тъкмо от фигурата на Ботев и всички модерни автори търсят по един или друг начин да се измерят с Ботев. С какво той надхвърля възрожденската култура и възрожденската ситуация, от която пък е част? Надмогва ги своето гениално слово. Знаете, че има метафори, има поетически късове, които са толкова компресирани, толкова и естетически, но и смислово извисени, че те са недостижими за редица автори в след освобожденския период и същевременно но те пък носят в себе си, те са попили елементите на традиционната народна песен, елементите на българския фолклор, визуалните образи от българската народна песен. Т.е. той не само създава и конструира новото така с замах, но и вгражда в него традицията на българската народна песен с модела на стиха, който работи народната песен. И за това изглежда и традиционен и приемлив за съвременниците си, но и четим и разбираем за всеки един съвременен българин. Имате ли любим цитат от Ботев, към който обичате да се завръщате? Аз обичам цялата поезия на Ботев. Може би от моята молитва ще кажа стихчета: подкрепи мен ръката, когава стане робът, в довете на борбата да се найда я в гробът. Но не оставяй да изтине буйно сърце на чужбина и гласът ми да премине тихо като през пустиня. В тези 4 стиха той казва, че ще загине, но гласът му няма да остане тихо като през пустиня. Той гласът му ще се чува в следващите поколения.